да бъда напрегнат. Това ли искате от мен? Аз искам просто да се чувам на пуфа, брат. Да, не съм виждал нищо дет да ме вбеси последно време. Обаче не... Илиян Илиянов се съмнява, че си полковник, а ти си се уволнил като подполковник. Има ли значение това? Има, да. Да, но ти подполковник. Аз имам три звания. Не, аз имам 3 звания. Генералско звание от руската армия, полковник от службите от американската армия, подполковник от българската армия. Да. Братко, има и малко себеуважение. Нали, най-важният въпрос в момента е примерно полковника, подполковник ли или полковник, и ние вече даваме официален отговор, това му е прякора, полковник. И така искаме да му се казва с прякор. Объркваш ме. Както има Никне. Петър Иванов хамстера. Никне. Да, никне, да, както е Петър Иванов хамстера, ние слагаме полковник, обаче държим не да е Николай Марков полковника, а полковник Николай Марков. Срам. Позор. Защото в нашата псевдоорганизация той е полковник като чин. Изпростявам от тебе. За мен Левски и Ботев не са светила. Кой те е питал? Левски става национален герой, защото трябва да имаме национален герой да се произведат. Не те ли хваща срам? Кое е нещото, което Левски, какво е толкова Левски? Левски се е опитал да направи нещо и ние сега го вем като байрак във всеки кабинет. Все едно... Бащите на тия възрожденци, знаете ли какви са били? Въшлювци. Как да е? Те са живи. Въшлювци. Кой българин имал национално самознание преди 145 години да управлява държава? Бихте ли ми обяснили? Един. Finish him. Ти си на букука сок. Ти си на букука сока. Нагази им се луна. Това заслужавате вие. До животна травма.